Какъв е изборът на Йотова? Какво стои зад него? Очакван, изненадващ, конформистски, предрешен? Заповядайте. Очаквам в някаква степен. Не мисля, че е конформистски. В крайна сметка около 2/3 от парламентарно представените партии, както видяхме извън парламентарния фактор Румен Радев, по-скоро одобряват и приветстват този избор като човек, в който така привиждат възможност, капацитет да състави кабинет, който да проведе по-честни и прозрачни избори. По метода на изключване от останалите 4, общо 5, които се съгласиха да бъдат посочени, избора наистина изглежда логичен. Не знам дали трябва да спираме другите кандидати да го обясним, но господин Главчев, неговото служебно премиерстване завърши с произнасяне на Конституционния съд, който посочи изключително много дефекти на изборния процес и нарушения. Така че... За вас е логичен? Да, така ли е, господин Харизонов? Логичен е думата, с която абсолютно ще се съглася. Беше ясно след края на миналата календарна година и след начинът, по който парламентарното малцинство, както обича Борисов да казва, оттегли доверието си от правителството и правителството подаде оставка, и на фона на и останалите кандидати, този избор беше предварително ясен и много логичен. Опитаха се много хора, които говорят из медиите, да кажат, че това е някакъв реверанс, че е показване на страх, защото били казали някакви политици, че ако не е Гюров премиер, ще има протести. Не мисля изобщо, че е това. Нека не принизяваме изборът на президента госпожа Йотова и да се опитаме да го етикираме по някакъв друг начин. Той беше логичен на фона на тези кандидати, които след нескопосаните промени в Конституцията фактически бяха поставени на масата пред нея. Президентът Йотова сама обясни избора си между статуквото и опозицията. Има ли послание в това? Някакъв знак? Самата тя по този начин какво заяви и къде постави себе си? Да, тя неколкократно каза, че трябва да се чуе мнението на хората, да се вземем предвид и все пак протеста, масовите протести от зимата, края на декември миналата година. Така че върви в тази посока и нейни изказвания, очаквания към властта. Сега тя натовари, ми се струва, с твърде много очаквания служебната власт, включително заговори за проблемите с цените, проблемите с цените на тока, на храните. Включително се коментираше и... Случаят Петрохан, очакванията, че трябва да бъдат... Проект на държавен бюджет, който ние сме гледали в миналото служебни кабинети да го правят и не свърши добре това. Така че аз не виждам особена логика служебния кабинет да се въобще натоварва с това да прави проекти на закон за държавния бюджет. Съгласен ли сте с това, което чувате? Механично удължаване на бюджета, за да се спазят все пак законовите разпоредби, е най-логичното, когато няма ново парламентарно мнозинство, което вече тогава, когато избирателят се е произнесъл в полза на нови политики, на друг тип заявки за правене на политика въобще, съгласно предизборните си заявки да конструират бюджет за оставащите месеци от тази година, респективно и такъв за следващата, но мисля си, че преди да се произнесе избирателят, удължаване на действащия бюджет, ако трябва и още едно такова, е най-логичното нещо, когато става дума за служебно правителство. Илияна Йотова ясно да се разбере, че не е нейна отговорността за кабинета такъв, какъвто ще го видим. За състава. За състава. Да, точно така. За такъв, какъвто ще го видим, предложен от Андрей Гюров. Тя казва, вярвам на Гюров, но за доверие рано да говорим. Въпреки това се появиха подозрения за съгласуване, за интереси между нея, между Румен Радев, че това е мост към ППДБ, някакво съглашателство. Смятате ли, че има основание за нещо такова? Че дори това може да бъде подготовка за следваща коалиция? В политиката винаги има някаква част, която не е публична. И това дори е нормално. Да, аз мисля, че е имал най-малко диалог и обсъждане на профила на министрите.
Дали това да са лица, които да са ясно партийно, да кажем, оцветени или твърде много асоциирани с дадена политическа сила, което аз не мисля, че е добре. Мисля, че такива знаци даваха от президентството и кандидата за служебен премиер също. Каква експертиза с каква експертиза да бъдат. Мисля, че това е нормално. Дали за бъдещ проект, не знам, но ако господин Гюров се справи с провеждането на избори, с управлението на служебната власт в тези 2+ месеца, докато текат преговорите за бъдещ кабинет, мисля, че той може да бъде препознат от новата партия на Румен Радев. Нали, така, тези членовете на Продължаваме промяната, политици, излъчени от тях, нямат особени усещания за идентификация и лоялност. Това сме го виждали, нали, ходили са техни кадри в други партии, така че това няма да ме изненада. По отношение на състава, днес той каза нещо, което мен ме впечатли, че ключова ще бъде ролята на министра на правосъдието. В кратко си изявление за медиите той каза, че трябва да се реши проблема с Сарафов. Да, той трябва да се реши, но начина това да стане чрез избор на нов Висш съдебен съвет. Много трудно, чисто правните инструменти в момента позволяват на служебен министър на правосъдието, съответно прокурорска колегия да направят каквото и да има висящо дело в Конституционния съд. За това дали Висш съдебен съвет с текъл мандат може да избере легитимен и действащ главен прокурор, така че ситуацията е много заплетена и нейното разрешение трябва да се получи чрез процедура за избор, нещо за което говорят между другото всички партии, включително и Румен Радев. Георги Харизанов. Към служебното правителство несъмнено ще има много високи очаквания. Първите знаци в посока на провеждане на честни избори са на лице. Окей. Въпросът обаче е, че следва много добре да се информира публиката и е хубаво, когато грамотни хора правят това по студията, за това кои очаквания са реалистични и кои не. Служебното правителство не може да направи нищо по въпроса с сметките с електричество. Да речем. Има КЕВР, има други комисии там, които да съблюдават дали се спазва закона и дали има някакви нарушения за цената на електричеството. Такива очаквания прояви включително и президента Тотова и за цените. Тя индикира за проблем, но не мисля, че служебното правителство е в неговите прерогативи на изпълнителната власт да го реши. Въпросът с главния прокурор и правосъдният министър е идентичен. Ако прокурорската колегия на Висшия съдебен съвет инициира избор на нов главен прокурор, а те имаха решение, че няма да правят сега конкурс, то тогава служебният министър може да предложи кандидат, но поправете ме ако бъркам, правомощията му са общо взето до там. В този смисъл да се каже, че видите ли сега ще дойде служебен правосъден министър, който ще смени изпълняващия длъжността. Ние познаваме назад във времето, поне двама се сещаме в близкото минало правосъдни министри, които се опитаха нещо да решат този въпрос и видяхме какво стана. Се подаваха букети и се разменяха реплики, но се приключи до там. Това кабинет на ПП ли ще е? Дори и само заради тази тема, която Андрей Гюров днес изведе като сред водещите задачи на бъдещия служебен кабинет, въпросът за главния прокурор, важна голяма тема на ППДБ. Да не говорим, че опонентите веднага напомниха неговото партийно минало, сред основателите на ПП беше председател на парламентарната им група. И то по същата логика може да се каже, че бъде и кабинет на Румен Радев. Защо? Именно защото той заради също тази тази връзка, тема. че той е създателя на... Така ли? Не, заради темата за главния прокурор, съдебната реформа, борбата с корупцията. Моите очаквания са в състава на служебния кабинет да видим хора, които са били на така наречения втория ешелон властта, замминистри. Чии замминистри? По време на четворната коалиция и по време на сглобката. Хора, които познават администрацията отвътре експертно, защото това да сложиш някой отвън, което по принцип би могло да се използва като модел, за да привнесе известна доза критичност за управлението на публичните системи, се прави. Такъв е случай с назначението, например, на човек, който не е от системата, за МВР. Говоря. Господин Гюров каза, че ще бъде човек от системата, който е именно познал. Защото в рамките на 2-3 месеца трябва да е човек, който познава функционирането на тези иначе сложни системи, така че очаквам въпросът е за партийната отцветеност, обаче. Опонентите веднага повдигнаха този въпрос. Разбира се, че ще бъде използвано това. Аз не мисля, че ако кажем, че това е кабинет на Продължаваме промяната и Демократична България или обратното на когото и да е, по някакъв начин ще повлияе на резултата на тези партии. Кабинет на ППДБ ли е това? Съдейки по фигурата на премиера, той днес направи едно изявление, което мен леко ме озадачи. В последствие прочетах една теория на господин Славев в социалните мрежи, която ми отговори
Абсолютно непотърсено от никому. Той каза, не съм член на Продължаваме промяната. Никой не ви е питал това, господин Гюров. И за мен беше доста интересно защо го казва. Тоест, изглеждаше като някакъв опит за разграничаване, за отграничаване от Продължаваме промяната, което с оглед на политическото му минало е доста странно. Няма нужда от това нещо. Но дори и да е вярно фактологично, не го подлагам под съмнение. Но предпочитам, независимо от това дали имат политическо минало и дали се опитват нескопосвено да се отръкат от него, да влезат в служебното правителство опитни хора, а не хора, които да използват поначало краткият мандат на това служебно управление, за да се научат да си откриват кабинета. Къде се намира въобще? Партийната му принадлежност обаче стана повод за два крайни коментара. Според едните това означава гаранция за честни избори. Според опонентите означава точно това, за нечестни. За гаранция може да сме скептични, за нечестни също. Понеже говорихме много се говори за домовата книга и за промените в Конституцията, аз може би съм някакво такова екзотично младсинство, което всъщност не ги намира за толкова лоши. Те може би трябва да се разширят в посока на това там да има представители, да кажем, на съдебната власт, дали председател на Върховен касационен съд, дали председателя на Конституционния съд, защото те са извън останалите власти и са неутрални по дефиниция. Проблема е, че когато се попълваха местата в регулаторите, се търсиха партийно лоялни хора. Това е същината. Когато ти избираш, без значение кое мнозинство е коя партия, да, хора, които основният признак е лоялност, няма как този механизъм, който на хартия, на теория е работещ, той работи и в Гърция, работи и в Австрия, да проработи в България. Това е основният проблем в същината, иначе оттам насетне не е голяма драма дали някой е бил член или не на партия. Това е абсолютно точно така. И тук опираме до въпроса за кокошката и яйцето и стигаме до това, че тези хора бяха избрани въз основа най-вече на този критерий, партийна и политическа лоялност, защото има хипотеза някой ден да бъдат кандидати за служебен премиер. Точно заради това. Тоест, те заради съществуването на домовата книга бяха в някаква степен осакатени и регулаторите, защото не се гледаше меритокрация, а се гледаше партийна лоялност, което поначало е много грешно, когато се говори за независими регулатори. Ние искаме от КЕВР да си вършат професионално изключително важната работа, например, а не, ако и те попадаха в тая домова книга, там да бъдат назначени хора, които просто умеят много хубаво и искрено да гледат вожда в очи. Не ни трябват такива хора в независимите регулатори и по принцип на важни държавни позиции. Да, но отново се връщам на въпроса за честността на изборите. И какви избори всъщност да очакваме, при положение, че ние не знаем дори начина, технологията, по която ще гласуваме, тъй като президентът Йотова наложи вето. И за технологията не сме сигурни, а президентът Йотова наложи вето за ограничаването на броя на секциите. Да, просто мисълта ми изпревари езика. А вече чуваме както и да гласуваме, тези избори са опорочени. От кого го чуваме това? Кой толкова много не разбира чуваме от го от политиците, чуваме го от парламентарно представени партии. Не е добре така. Същите хора след това... Вие го ли чувате? Не, старая се такива неща да не слушам и да не обръщам внимание, доколкото изобщо напоследък съм в България след българска политика, но същите тези хора в деня след изборите, когато по волята на избирателя изведнъж се превърнат в управляващи, започват да се оплакват от липсата на доверие, от срива на доверие, че никой на никого няма доверие. Чакайте малко, вие сте подривали доверието в изборите до вчера и от днес изведнъж вече почвате да страдате, че няма доверие към вас. Не може и двете да са верни. Изберете си едно от двете. В този смисъл от сега да се говори, че изборите ще са нечестни и опорочени. Според мен е изключително погрешно да се говори, че има гаранция, че ще са честни, ако Хикс е министър и Y е министър на вътрешните работи, също е невярно. Има няколко предпоставки, за да се гарантират по-честни и свободни избори. Най-голямата от тях не е в инструментите на изпълнителната власт, това е в нас. И всички колеги, политолози го казваме това. Най-силното лекарство това е високата избирателна активност, защото тя минимизира всякакви дефицити. И се надявам да я видим на тези избори, да се върне към някакви традиционно високи или поне нормални за нас нива. Извън ролята обаче на вътрешния министър, ключова ще бъде тази на финансовия, защото
през парите, които се отпускат за общинските проекти също се влияе върху гласовете и на социалния, защото за голямо съжаление в България стигнахме до там хора, които са на социални помощи, да им бъдат извивани ръцете за това да гласуват в определена посока, отказвайки им или казвайки им, че ще им бъде дадено. Включително дърва за огрев и така нататък. И дърва за огрев по места. Ужасно. Много надребно, много грозни практики. Масовото гласуване ще ги елиминира и ще ги направи безмислени, защото няма да има никакъв смисъл да се купуват гласове и няма да има никакво значение 2-3 хиляди души от местната фабрика за кого са гласували, ако срещу тях са гласували милиони в цялата страна. Няма да има значение. В финал, буквално ви моля по едно изречение, каква кампания очаквате или тя вече е ясна как ще изгледа след политическата конфронтация и това, което чуваме от политиците на фона на случая Петрохан? Очаквам да бъде много мръсна и цинична и това, което аз наблюдавам от последните 2 дни като цинично отношение в Народното събрание, силно се надявам в следващия парламент да изпратим по-достойни представители, защото бяха минати абсолютно всякакви граници на някаква нормалност. Надявам се да се възстанови фейерплея, без това по никакъв начин да значи да няма политическо противопоставяне, не като бъде политическо, а да не бъде цинично и хулиганско, защото и публиката включително се измори и е изключително обидена да гледа такова ниво на правене на политика въобще и на изговаряне на политика. Грозно е. Благодаря ви.